както казва Захари Стоянов. Като народ ние можем да се гордеем, че всичките ни народни деятели и патриоти – Раковски, Каравелов, Левски, Ботьов, Ангел Кънчев, Панайот Волов, Георги Бенковски и прочие са били против официална Русия. Никога те не са апелирали към нея, защото са знаели, че нейни къмшик повече боли от турския. Захарили си, махарили си джендър такъв, отивай на фронта в Украина да помагаш като толкова знаеш.